Здравейте хора, аз съм Куката. Днес ще правим клип на Clash Royale. Абонирайте се за мен, лайкнете и коментирайте. Ако събера 5 лайка, утре ще направя топ 5 класация на Rare карти. Хора много добре на тая програма Mobizen. Ще сваля друга. Пишете в коментарите, ако знаете някакви програми. Ще я сваля. Ако е с пари, няма нищо, пак ще сваля. Ако събера 30 абоната или 40, ще направя един стрим. Не само един, повече де. Ще снимам на много други игри. Но ако събера 5 лайка, ще направя топ 5 класация на Rare карти утре. Ето, вижте. Това е моят дек. Имам и други, ама повечето игра с този дек. Ето ги картите. А пък ако може, вижте картите и пишете в коментарите някакви декове. С ето тия карти. Дано кача 9-та арена, да отключа Goblin Gang, Dark Goblin и Екзекютора ми е най-любимата карта. Още един път лайкнете, коментирайте и абонирайте се за мене. Чао, чао!